да може да ни върви на шампионски Тук титли съм взел едната половина на потника на сакото, къде му го скъсах пред биятото една вечер след победата. Съдрах му потника направо. Сега ще го закачиме тук отгоре на табелата. Остави много доволен. Специално за Urban Team. Кой ги пие тия Red Bull? Айде! Загреваме гумите, малко да загреем. Мити Томсъна да го загрееме, майката ще му ева и Мити Томсъна. Чак се обърнаме. Раздухме калниците, не могат да влезат гумите. Я пак малко ги позагрей. Малко да загреем. Томсъна, малко да. Ало. И така. Шок чифтъра, добре ли? Правозобата кутия. Вика си така, бе, това не е нормално. Ето, караме тук на урбанците. Търси ми го, търси ми го. На урбанците евридейката. На олио и на масло. Спонсорите тук. Ванело с бардала оттам го... Да. Те не имат пари, затова си търсят спонсори, за да ги спонсорират. Ние си ги купуваме от витрината направо. Да. На 3,60 Red Bull-а.